седмичния календар на Българската православна църква, 8 ноември е отбелязан като събор на свети архангел Михаил и другите небесни безплътни сили. В народните традиции денят е известен с името Архангелов ден.
църквата е определила 8 ноември да се празнува в чест на светите ангели и най-вече на свети архистратик Михаил, когато счита за вожд на небесните сили. Ангелите са безплътни сили, служители на Бога и пазители на човеците. Съобразно служението им на Бога и отношението им към човеците, ангелите се явяват в 9 чина по 3 лика. Първият, най-горният чин са серафими, херовими и престоли. Вторият чин са господства, сили и власти. Третият чин са начала, архангели и ангели. На Църквата Божия са известни имената на 7 първенствуващи ангели, които винаги стоят пред престола на Господа. Всеки от тях има свое особено служение. Пръв и с първоангелите е архангел Михаил. В буквален превод неговото име означава «Кой е като Бога?». Той е вожд или архистратик на безплътните сили и борец против духовете на тъмнината. Затова се изобразява с копие в ръка, а с краката си тъпче дявола. След архангел Михаил следва архангел Гавриил, който е вестител на Божиите спасителни тайни. Рафаил е царител на недъзите. Уриил – просветител на душите. Салатиил се почита като молител и застъпник пред Бога. Яхудиил е прославител на Господа. Варахиил е подател на Божиите благословения. Архистратизи на небесните воинства, молим ви винаги ние, недостойните, с вашите молитви да ни оградите под крилата на вашата невеществена слава, съхраняващи нас, прикланящите се и прилежно викащи, избавете ни от беди като чиноначалници на горните сили. Православната църква вярва, че всеки човек има свой ангел-пазител, който се моли за него на Бога. Съветва го да върши добри дела, внушава му благочестиви мисли и скърби за него, когато греши и забравя Божиите заповеди. Добра среща, уважаеми зрители! Богоугодно и по Божиите канони и закони ще продължи днешният брой на Да сме живи, да сме здрави. Тук държа да подчертая, че в обичаите на Архангелов ден църковните и народните традиции са здраво преплетени. Затова и в фолклорната част на предаването няма да се отдалечи много от християнските порядки. Архангелов ден, Арангелов ден, Храмгелов ден, Рангелов ден, Свети Рангел. Ето с тези имена народът ни нарича 8 ноември. Имам много неща да ви разкажа за този ден, но нека по-напред да чуем и първата народна песен за днес. Oh,
тяхната насоченост на обичаите, изпълнявани на Архангелов ден, се определят от народното вярване, че Светия Ангел е един от шестимата братя юнаци, на когото при подялбата на света се паднали мъртвите. Народът ни го нарича душевадник. В много райони на страната на този ден се коли курбан за светеца и се правят обредни хлябове. Хлябове, приготвени специално за Архангелов ден. Специфичното за тях е пластиката. Тя е сходна с тази на хлябовете, приготвени за погребение или помен. Тези хлябове се наричат Арангелово блюдо, Арангелов хляб, параклис. Традицията изисква най-възрастният в дома да разчупи обредния хляб на кръст, след това да го полее с вино и да благослови така: Свети Архангеле, свети Никола и вси светци, помагайте ни, почитаме ви и сечем колач да се роди ръж до тавана. След този ритуал се раздава жито, което всеки трябва да поеме с две ръце и да изрече думите: колкото зърна, толкова купи и здраве. Жълто ми просо край пътя на кръстопътя.
Архангелов ден е свързана и една от най-големите задушници през годината. Тя се нарича по името на празника – Рангелова задушница. На този ден се провежда тържествена служба в църквата, след което започват гостуванията у имениците. До снощи, до снощи, до снощи, ангел си Рома. До снощи, до снощи, до снощи, ангел си Рома. За месец ноември загадката е свързана с наименованието на един обичан зимен празник. Ето точно какво ви питаме този път. Малка Коледа, къде на вечеря, вечерня, неядка? За кой голям зимен празник се отнасят тези наименования? Отговорите ви на загадката за месец ноември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на ноември. На 8 ноември повод да почерпят имат имениците. В деня на Архангел Михаил и другите небесни безплътни сили имен ден празнуват Ангел, Ангелина, Михаил, Михаила, Гавриил, Радка, Радко, Райчо, Рангел, Райна, Огнян, Пламен, Емилия, Емил. Това означава, че днес празнуват хиляди българи. По традиция гостите се посрещат и черпят с червено вино, топла пита и печено овче месо.
да ви е сладко. Оставям ви да се веселите. Следващия брой на Да сме живи, да сме здрави, гледайте на 21 ноември, когато е денят на християнското семейство. До среща тогава! А сега, вдигнете на здравица на фона на финалното ни изпълнение за днес!